И така, здравейте потребители на YouTube, аз съм DaProBG и днес съм решил да ви покажа как да си направите кетчеринг на Endorphin и как да ползвате програмата. В инфото на клипа ще има и регистрацията, която да използвате, и също линк за да си свалите програмата. Сега влизате в програмата, ако бавно ми вижда. И ето, това е програмата, само да ми се отвори. Ето това е програмата. Това ви е самият човек. Но на мен не ми трябва. Сега го махаме и цъкаме на това синято копче. И вече ви се е получило. Издигате и си го разширявате колкото си искате. Така. След като сте готови с това, започвате да правите колчета. Започвате да си правите колчета, които се правят по същия начин и с същото нещо. Просто го издигаш. Извинете. С това цъкате и го издигате нагоре. И това цъкате тук и така. Вече като сте готови с това, трябва да ви се получи рингът. Ето нещо от този сорт. Само да заради. Кошантаво. Не знам защо е така. Трябва да ви се получи нещо от този сорт рингът. И вече когато човекът ви е готов, ето ми втория човек, цъкате тук. Десен бутон и е тук Create Behavior и Event. Тук и Jump and Dive 1 и го правите на 30. Но аз не искам този човек. И за това ще ги направя на първия. Ето, вижте се какво става. Ето, погледнете, малко ми лаги. И така, това е програмата Endorphin. И това беше от мен. Довиждане и чакайте следващия епизод на Endorphin.